Повечето мъже днес са патологични лъжци и най-голямата лъжа, която изричат, не е насочена към света. Тя е насочена към самите тях. Те застават пред огледалото, повтарят си, че са силни, че са успешни, че са алфа мъжкари и въпреки това, когато животът ги удари, те се пречупват на секундата. Защо се получава така? Защото се опитват да излъжат единствения съдия, който не може да бъде измамен, собствения им мозък. Днес ще говорим за представата, която имаш за себе си. Ще разбереш защо популярната психология те прави слаб и уязвим. Ще разбереш защо мантрата "преструвай се", докато не успееш, е най-бързият път към депресията и вътрешния хаос. Това видео не е за всеки. 99% от хората ще го изключат, защото истината вътре ще ги заболи твърде много. Но ти не си тук, за да бъдеш гален по егото. Ти си тук за силата. Онова тихо, студено и абсолютно непоклатимо чувство на контрол, което притежават само мъжете от най-високо ниво. Ако останеш до края, ще научиш тайната на истинския стоицизъм. Как да пренапишеш идентичността си, без да изричаш нито една фалшива дума. Напиши в коментарите "Готов съм за истината", за да знам, че си част от малцинството, което мисли критично. Живеем в епоха на тотална симулация. Съвременното общество е изградило цяла индустрия, която има една единствена цел – да те накара да се чувстваш добре, без да си направил нищо, за да го заслужиш. От всяка страна ти повтарят, че си специален, че заслужаваш всичко най-добро, просто защото съществуваш. Мъжете днес купуват скъпи дрехи, вземат коли на кредит и публикуват филтрирани снимки, за да създадат образ на успех. Но какво се случва, когато екранът угасне? Какво се случва в 3 часа през нощта, когато си сам в тъмното и няма кой да хареса статуса ти? Тогава идва тревожността. Тогава идва онзи смазващ вътрешен глас, който ти казва истината. Ти не си този, за когото се представяш. Проблемът на съвременния мъж не е липсата на амбиция. Проблемът е разминаването между реалността и фантазията. Когато представата ти за себе си е изградена върху въздушни кули, ти живееш в постоянен страх, че някой ще те разкрие. Всяка критика те срива. Всяко препятствие изглежда като катастрофа. Стоицизмът не е философия на търпението, както много хора грешно смятат. Той е философия на обективната реалност. Древните мислители не са се успокоявали с празни приказки. Те са разполагали с метод за хирургическо премахване на илюзиите. Днес ние ще използваме техния арсенал, за да разрушим твоя фалшив образ и да изградим нещо истинско. Нещо, което нито един външен фактор не може да ти отнеме. Илюзията на позитивните утвърждения. Нека започнем с най-голямата измама в съвременното личностно развитие. Идеята, че можеш да промениш себе си, просто като повтаряш позитивни фрази. Застани пред огледалото и кажи: "Аз съм милионер, аз съм уверен, аз съм непобедим". Звучи познато, нали? Но ето какво се случва в действителност. Твоят мозък е перфектна машина за оцеляване. Той записва всяко твое действие, всеки твой провал и всяко твое отказване. Когато си кажеш "аз съм уверен", но в последните 5 години си избягвал всеки конфликт, твоят мозък генерира неврологичен дисонанс. Той буквално казва: "Ти лъжеш". Този сблъсък между фалшивото твърдение и обективната реалност създава огромен вътрешен стрес. Вместо да станеш по-уверен, ти започваш да се презираш още повече, защото осъзнаваш колко жалък е опитът ти да измамиш самия себе си. Ето какво отличава силния мъж от останалите. Той не търси евтин допамин от празни думи. Той знае, че увереността не се произнася, тя се доказва. Биологичният детектор на лъжата. Замислял ли си се, защо се чувстваш толкова изтощен, когато се опитваш да се правиш на някой друг? Защото поддържането на фалшив образ изисква огромно количество психическа енергия. Твоята нервна система не е проектирана да поддържа постоянен театър. Представи си самочувствието си като банкова сметка. Не можеш да изтеглиш милион, ако вътре имаш само 5 лева. Когато се опитваш да проектираш сила, която не притежаваш, ти теглиш кредит от психиката си
и лихвите са жестоки. Те се проявяват под формата на паник атаки, социална тревожност и необясним гняв. Истинската промяна на представата за себе си започва в момента, в който обявиш фалит на фалшивото си его. Трябва да застанеш пред себе си и да кажеш: аз не съм там, където искам да бъда. Аз съм слаб в това, некомпетентен в онова и мързелив в трето. Този момент на брутална честност е най-освобождаващото преживяване. В секундата, в която спреш да лъжеш себе си, тревожността изчезва, защото вече нямаш тайна, която да пазиш. Стоическата алтернатива на самоуважението. Ако не можем да използваме думи, за да се почувстваме по-добре, какво ни остава? Отговорът е прост, но изключително труден за изпълнение. Действие. В стоицизма съществува концепцията за обективната преценка. Ти не си това, което мислиш, че си. Ти си това, което правиш. Твоята идентичност е просто сборът от твоите навици през последните няколко години. Ако искаш да промениш представата си за себе си, трябва да спреш да работиш върху представата и да започнеш да работиш върху фактите. Метафората тук е проста. Представи си, че си съдия в съдебна зала, а обвиняемият си самият ти. Съдията не се интересува от добрите намерения на подсъдимия. Той гледа само доказателствата. Какви доказателства си предоставил на ума си днес, че си силен мъж? Стана ли рано? Тренира ли? Изпълни ли обещанието си? Ако отговорът е не, никакви философски цитати няма да те спасят. Твоят ум има нужда от неоспорими доказателства за твоята стойност. Деконструкция на егото. Една от най-големите пречки пред промяната е твоето собствено его. Ние сме влюбени в потенциала си. Повечето мъже живеят с мисълта: аз съм много умен, просто не съм се постарал достатъчно. Ако наистина исках, щях да имам перфектно тяло и успешен бизнес. Това е най-опасната отрова за мъжката психика, защото тя ти дава усещане за превъзходство, без да изисква от теб никакви усилия. Това е защитен механизъм на слабия ум. Да се криеш зад нереализирания си потенциал означава да живееш в сън. Сигурният знак за зрялост е моментът, в който убиеш идеята за своя велик потенциал. Ти нямаш потенциал. Ти имаш само това, което си постигнал до днес. Нищо повече. Когато приемеш тази сурова реалност, ти сваляш огромна тежест от плещите си. Преставаш да защитаваш илюзорния си статус и започваш да градиш реалния. Силният мъж не се обижда от фактите. Той ги използва като строителен материал за новата си личност. Капанът на чуждото мнение. Защо сме толкова обсебени от представата си за себе си? Защото тайно я изграждаме през очите на другите. Ние искаме да бъдем възприемани като успешни, за да получим одобрение. Но стоицизмът ни учи на нещо радикално. Всичко, което е извън твоя пряк контрол, не струва нищо. Мнението на другите хора е хаотично, емоционално и напълно непредсказуемо. Ако изградиш идентичността си върху техните аплодисменти, ти предаваш ключовете за своето щастие в ръцете на тълпата. Днес те те хвалят, утре те заклеймяват. За да промениш себе си без лъжа, трябва да прережеш пъпната връв между твоята самооценка и външната валидация. Представи си, че си напълно сам на света. Няма социални мрежи, няма приятели, които да впечатляваш, няма жени, които да съблазняваш. Кой си ти тогава? Какви стандарти би спазвал, ако никой никога нямаше да разбере за тях? Ето това е истинската ти идентичност. Всичко останало е просто маркетинг. Вътрешното табло за резултати. Как измерваш успеха си? Повечето хора имат външно табло. Те гледат банковата си сметка, броя на последователите си или марката на колата си. Елитният ум обаче функционира различно. Той използва вътрешно табло за резултати. Ти сам определяш правилата на играта и сам си пишеш оценките. Критериите са прости. Направих ли това, което казах, че ще направя? Успях ли да запазя спокойствие, когато бях провокиран? Проявих ли дисциплина, когато бях изтощен? Когато преместиш фокуса си изцяло върху процеса и собствените си стандарти, ти ставаш неуязвим. Никой не може да ти отнеме вътрешната победа. Дори ако проектът ти се провали,
Дори ако загубиш пари, ако знаеш, че си дал 100% от себе си и си спазил личния си кодекс, твоето самочувствие остава непокътнато. Това е тайната на мъжете, които не се пречупват под натиск. Те не играят за публиката. Те играят за собственото си уважение. Концепцията за наблюдателя. За да промениш самооценката си, трябва да се научиш да се отделяш от собствените си емоции. В психологията това се нарича създаване на вътрешен наблюдател. Когато направиш грешка или се провалиш, първичната ти реакция е да изпаднеш в самосъжаление или гняв. Започваш да си казваш: аз съм пълен идиот, никога нищо не ми се получава. Това е моментът, в който трябва да активираш наблюдателя. Погледни на себе си отстрани, сякаш анализираш непознат човек. Наблюдателят не съди. Той констатира факти. Той казва: този човек току-що взе лошо решение, защото беше недоспал и емоционален. Какво можем да променим в системата му, за да не се повтори това? Виждаш ли разликата? Премахваме токсичната идентификация с провала. Ти не си твоят провал. Ти си съзнанието, което анализира провала и извлича урок от него. Това отделяне на фактите от емоциите е висша форма на интелектуално превъзходство. Препрограмиране чрез триене. Характер не се изгражда в комфорт. Представата за себе си като силен човек не може да бъде теоретична. Тя се ражда само в условия на контролиран стрес и триене. Мозъкът ти трябва да види как преминаваш през нещо неприятно и оцеляваш. Затова физическата тренировка е толкова фундаментална част от стоическата дисциплина днес. Тя не е просто за мускули. Тя е лаборатория за изграждане на психическа устойчивост. Когато си под щангата и тялото ти крещи да се откажеш, но ти правиш още едно повторение, ти изпращаш много ясен сигнал до мозъка си. Аз съм човек, който не се пречупва, когато стане трудно. Всяко такова малко действие е тухла в новата представа за теб самия. Няма кратки пътища. Ако искаш да се виждаш като войн, трябва да водиш битки. Избери дискомфорта доброволно, преди животът да ти го наложи на сила. Елиминиране на токсичните етикети. Начинът, по който говориш за себе си в ежедневието, програмира твоята реалност. Забележи колко често хората използват фрази като «Аз по принцип съм мързелив», «Аз съм избухлив», «Аз просто нямам късмет». Това са етикети на идентичността. Когато прикачиш такова определение към себе си, ти му даваш власт. Мозъкът ти го приема като директива и започва да търси начини да го оправдае. За да спреш да се лъжеш, трябва да промениш лингвистиката си. Никога не казвай «Аз съм мързелив». Кажи «Днес избрах да проявя мързел». Виждаш ли колко по-тежко звучи? Когато го формулираш като избор, а не като вродена черта, ти поемаш отговорност. А там, където има отговорност, има и възможност за контрол. Силният мъж не се оправдава с характера си. Той разбира, че характерът е пластичен материал, който се оформя от ежедневните решения. Премахни етикетите и остави само действията. Опасността от евтиния допамин. Съвременното общество е програмирано да те държи слаб чрез пристрастяване към незабавни удоволствия, социални мрежи, видеоигри, порнография, бърза храна. Какво общо имат те с представата за себе си? Всичко. Когато прекарваш часове в консумация на евтин допамин, ти убиваш способността си за дългосрочно усилие. Подсъзнателно ти знаеш, че губиш времето си. Знаеш, че си роб на импулсите си. И това генерира дълбоко, скрито презрение към самия себе си. Няма как да се уважаваш, ако не можеш да контролираш собствените си очи и ръце. Първата стъпка към възстановяване на мъжката сила е допаминовият детокс. Трябва да докажеш на ума си, че ти си господарят на тялото си. Когато откажеш моментното удоволствие в името на дългосрочна цел, ти изпитваш прилив на истинска автентична гордост. Това не е фалшиво утвърждение. Това е реална победа над най-трудния противник – собствената ти природа. Натрупване на микропобеди. Как се променя идентичност, която е градена в продължение на десетилетия? Не става с едно грандиозно решение. Става чрез ефекта на снежната топка. Трябва да започнеш да събираш микропобеди. Неща толкова малки, че е невъзможно да се провалиш в тях.
оправянето на леглото сутрин, изпиването на чаша вода преди кафето, 5 минути четене на сложна литература. Защо това работи? Защото създава нова тенденция. Твоят мозък започва да регистрира поредица от спазени обещания. В психологията това се нарича изграждане на инерция на успеха. След една седмица микропобеди, ти вече не се виждаш като човек, който се проваля. Ти се виждаш като човек, който завършва това, което е започнал. Ето какво отличава силния мъж. Той не чака идеалния момент за голямата битка. Той печели десетки малки битки всеки ден, докато победата не се превърне в негова втора природа. Силата на мълчанието. Една от най-големите грешки, които унищожават увереността, е говоренето за целите ти. Когато кажеш на приятелите си: започвам диета, започвам бизнес, ще променя живота си, мозъкът ти освобождава същия допамин, сякаш вече си го постигнал. Ти получаваш социално одобрение за нещо, което още не си направил. И резултатът: губиш мотивация да свършиш реалната работа. Стоиците са имали желязно правило: не говори за философията си, въплъщавай я. Замълчи. Не обявявай плановете си на света. Нека резултатите ти говорят вместо теб. Когато работиш в тишина и изграждаш себе си без никой да знае, ти създаваш огромна вътрешна мощ. Това е тайното знание, за което говорихме в началото. Удоволствието от това да знаеш, че ставаш по-силен, по-умен и по-опасен, докато другите спят, е несравнимо. Твоята представа за себе си става непробиваема, защото е изкована в тайна, далеч от чуждите очи. Анатомия на провала. Дори когато започнеш да градиш новата си идентичност, старият ти аз ще се опита да се завърне. Ще има дни, в които ще се провалиш тотално, ще пропуснеш тренировка, ще изгубиш контрол над емоциите си, ще се върнеш към стар порок. Какво правиш тогава? Слабият мъж използва това като оправдание да се предаде напълно. Той си казва: ето, знаех си, че нищо няма да се промени, аз съм си същият. Силният мъж реагира с клинична студенина. Той прилага стоическото разделяне на задачите. Провалът е в миналото. Миналото не е в мой контрол. Това, което е в мой контрол, е следващото ми действие точно сега. Без самобичуване, без драми. Просто рестартираш системата незабавно. Умението да се възстановяваш от грешка за секунди, вместо за седмици, е това, което гарантира еволюцията на твоя характер. Провалът не променя кой си, освен ако не решиш да останеш на земята. Разрушаване на идолите. За да изградиш своя собствена, автентична представа за себе си, трябва да спреш да се сравняваш с нереални образи. Социалните мрежи са пълни с милионери на 20 години, перфектни тела и нереалистични животи. Ако използваш тях като мярка за своя успех, ти винаги ще се чувстваш като неудачник. Но разбери това: ти сравняваш своето зад кулисите с техния монтиран филм. Това е интелектуална грешка. Елитарният ум се сравнява само с един човек, с себе си от вчера. Ако днес си прочел една страница повече от вчера, ако си запазил спокойствие в ситуация, която преди те е вбесявала, ти побеждаваш. Създай свой собствен стандарт за превъзходство. Бъди безмилостен към собствената си дисциплина, но абсолютно безразличен към успехите на другите. Когато спреш да се състезаваш в чужди игри, ти ставаш абсолютен шампион в своята. Емоционална устойчивост при атака. Истинският тест за новата ти представа за себе си идва, когато другите я атакуват. Когато започнеш да се променяш, да ставаш по-дисциплиниран и фокусиран, хората около теб ще се почувстват застрашени. Техният собствен мързел ще бъде осветен от твоята дисциплина. Те ще започнат да ти казват: много си се променил, станал си скучен, стига с тия режими. Това е критичен момент. Ако твоята представа за теб зависи от тяхното одобрение, ти ще отстъпиш. Но ако си разбрал стоическите принципи, ти ще се усмихнеш вътрешно. Тяхната съпротива е доказателство, че работиш правилно. Силният мъж не се нуждае от това обкръжението му да го разбира. Той е напълно окей с това да бъде неразбран от масата, стига да е в хармония със собствения си кодекс. Нека те наричат както искат. Ти знаеш истината за себе си, защото си я доказал с действията си. Изкуството на радикалната отговорност.
Един от най-освобождаващите принципи на мъжката психология е приемането на пълна, безкомпромисна отговорност за всичко в живота ти, дори за нещата, които не са по твоя вина. Ако някой те измами, това е негова вина, но е твоя отговорност как ще реагираш и как ще се предпазиш в бъдеще. Ако си роден в бедност, това не е твоя вина, но е твоя отговорност да излезеш от нея. Когато престанеш да играеш ролята на жертва, представата ти за себе си се трансформира мигновено. Жертвата е безсилна, тя чака спасител. Човекът, който поема пълна отговорност, е архитект на съдбата си. Мозъкът ти спира да търси извинения и започва да търси решения. Това е преминаване от пасивно към активно състояние на съзнанието. Изисква се огромна вътрешна сила, за да кажеш: всичко, което съм и всичко, което не съм, е изцяло мой избор. Ценността на трудните разговори. Колко често избягваш конфликти, само за да запазиш мира? Колко пъти казваш да, когато искаш да кажеш не? Всеки път, когато преглъщаш истината от страх от чуждата реакция, ти нанасяш удар върху своето самоуважение. Ти казваш на мозъка си: чуждият комфорт е по-важен от моята истина. За да изградиш непробиваема представа за себе си, трябва да овладееш изкуството на трудните разговори. Това не означава да бъдеш агресивен или груб. Означава да бъдеш твърд, да умееш да гледаш човек в очите, да изразяваш позицията си спокойно и да не отстъпваш пред емоционален шантаж. Когато започнеш да защитаваш границите си без гняв и без извинения, ти усещаш една нова, хладна сила в себе си. Вече не си листо, носено от вятъра на чуждите емоции. Ти си скалата, в която те се разбиват. Процесът пред крайната цел. Повечето мъже свързват самочувствието си с някаква крайна цел. Ще бъда уверен, когато направя първия си милион. Ще бъда уверен, когато имам плочки на корема. Това е илюзия, която те държи слаб в настоящето. Истината е, че когато постигнеш целта, еуфорията трае точно няколко дни. След това се връщаш към базовото си психологическо ниво. Промяната на идентичността се случва само когато се влюбиш в самия процес. Ти не тренираш, за да имаш плочки след година. Ти тренираш, защото си човек, който не пропуска тренировки днес. Ти не четеш, за да станеш умен някога в бъдещето. Ти четеш, защото си интелектуалец в момента на четенето. Когато превърнеш действието в самоцел, ти вече си успешен. Никой не може да отложи твоето самочувствие за утре, защото ти го изживяваш чрез работата си днес. Силата на рутината като котва. Когато светът около теб потъва в хаос, какво те държи стабилен? Слабите хора се отдават на паника и търсят утеха в пороци. Силните мъже имат котва. И тази котва е тяхната сутрешна и вечерна рутина. Рутината не е просто списък с задачи. Тя е психологическа барикада срещу хаоса на съществуването. Независимо дали пазарите се сриват, дали сърцето ти е разбито, дали си уволнен, ти ставаш в 6, ти си взимаш студен душ, ти правиш своята медитация или тренировка. Този неизменен ред дава на ума ти сигнал за контрол. Дори ако целият ти ден след това е катастрофа, ти си започнал и си завършил деня си като господар. Рутината е доказателството, че ти диктуваш ритъма на живота си, а не външните обстоятелства. Изгради своя ритуал и го защитавай с фанатична преданост. Окончателната трансформация. Идва един момент в живота на мъжа, когато вътрешният конфликт приключва. Моментът, в който това, което мислиш, това, което казваш и това, което правиш, се слеят в една перфектна права линия. Тогава преставаш да се опитваш да бъдеш стоик. Ти просто ставаш такъв. Вече нямаш нужда от позитивни утвърждения пред огледалото, защото делата ти говорят толкова силно, че заглушават всички съмнения. Вече не се обиждаш от критика, защото знаеш точно колко струваш. Не се страхуваш от провали, защото знаеш, че можеш да понесеш болката. Това е състояние на абсолютно психологическо превъзходство. Ти вече не си актьор, който играе ролята на силен мъж. Ти си се превърнал в самия него чрез хиляди часове труд, дисциплина и брутална честност. Това е крайната цел на съвременния стоицизъм. Не да убиеш емоциите си, а да ги подчиниш на своята желязна воля.
Ти си архитектът на собствения си ум. Имаш избор да продължиш да строиш самочувствието си върху пясъка на празни утвърждения и чуждо одобрение, чакайки следващата буря да го разруши, или да започнеш да лееш бетон чрез дисциплина, брутална честност и действия. Запомни най-важното – действието винаги предшества вярата. Не чакай да се почувстваш уверен, за да действаш. Действай въпреки страха, въпреки мързела, въпреки съмненията, и увереността ще дойде като естествен страничен ефект. Усети студената, тежка реалност на фактите. Тя не е твой враг. Тя е най-великото ти оръжие. Ако си стигнал до тук, ти си доказал, че имаш търпението и интелекта, които липсват на масата от хората. Благодаря ти за времето. Сега е твоя ред да приложиш наученото. Абонирай се за канала, ако искаш да продължиш да изграждаш елитен начин на мислене. И преди да затвориш видеото, искам да ми отговориш честно долу в коментарите. Коя е най-голямата лъжа, която си казвал на самия себе си до днес? Време е да я унищожиш.